Какъв е адрес? Ами вие на хотела ме оставете, аз от там ще се оправя. Какво? Не си ли виждал кола жена? Връщам те в училище. И да ме върнеш, аз пак ще отида, какво? Ей, макни, ей! Вече аз сама съм си го избрала това, защото ме кефи! И ми плащат, пари ми плащат! Законите ние ги пишем. Ние сме Господ. Тая държава. Мишо, не прави глупости, Мишо! Сърдечен хирург. Днес ми е последната операция в България. От вторник започва работа в Хамбург. Значи емигрирате? Това вече не е емиграция, а евакуация. Вие ли сте се обадили за такси на моста? Писна ми, искам да приключа. И що? Не е твоя работа. Щом си ми викнал таксито, вече има работа. И що сменихте станцията, да е такова готино парче? На мен, госпожице, синът ми умря скоро. Тежко ми е още. Се обадя полицията и... Пробвай. Искаш ли ефтини хубави обувки, а? Мога да уреда. Трябва от гробища ги взема, един приятел ми ги носи. Как така от гробища? На мъртвите не им трябват чупици, на живите им трябват. През деня съм свещеник, вечер карам такси. А позволено ли? Библията нищо не казва за това. Тогава не е имало таксите. Вярвате ли в Бог? Къде беше той, когато дъщерите ни станаха проститутки, а синовете ни престъпници? Не богохулствайте! Бог отдавна напусна тая страна, барабар с една трета от населението. Ние го изгонихме. Ей, затова сме на това далече си. Посоката, брат си, посоката. Няма, изгубихме. Може и България така да се спаси с ново сърце. Няма шанс. Спасяват се болни хора, не трупове. Има. Просто трябва да се намери точно сърце.